Здравейте, разговаряме с Стоил Соколов от отбора на Ekomet, както и Вио Марк, на чийто отбора е менеджер. Разкажи малко повече за себе си. Казвам се Стоил Соколов, тренирам от малък футбол, фен съм на ЦСКА. Тук сме дошли да се забавляваме основно. Всичките се познаваме, по-старите футболисти, играем още от едно време с игрищата на Мир и Дружба, в началото още както беше асоциацията създадена. С Пламен се познаваме добре, свирил и като юнош, и като бомбдонните групи, дивизии. Просто направихме една хубава сплав, особено във Вила Марк. Там сме, приятели сме се събрали, всичките играят в силни отбори. Събрахме се за един летен турнир, който беше на кръстен на Вила Марк, хотела, който е спонсор на линия отбора. И така се роди идеята да участваме в съботната лига. В момента сме водачи на съботната лига, мислим да задържим първото място и да спечелим резултационно. Първи сме и в бизнес лигата с отбора на Вила Марк. Ekomet е нов отбор, съставен предимно от кадри на фирмата, която работим. Тя се занимава с медицински консумативи. Момчетата имат хъс, играят, борят се. И всичко общо взето е така в рамките на приятелския дух, на спортсменството, на биричката след мача, разговорите, приятните излизанията заедно и така. Днес загубихте с отбора на Ekomet, ще настигне финалите от зимния турнир. За как се стигна до тази загуба? Берлентин са много обигран състав. С Дани Нестеров играе в тях. Според мен най-добрите футболисти на малки вратички. Започнахме добре първото по време, държахме се, имахме две чисти 100% голови положения. Смея да твърда, нали, че и моята налепа контузия, която бърна глезен там предо, беззначително единоборство. И после започнаха, нали, вече и смените в отбора, отбора се дебалансира и изравнихме, стана едно на едно. Веднага върнаха за втори гол, 2-1 и после в банк тръгнахме и вкараха на трети гол, но повечето хора прогнозираха, че пишем и отстранят с доста голяма разлика, но се оказа, че ние сме костали в орехи и го има го и снимано, така че отборите за напред ще се съобразяват с нас. Да, от тук нататък какви са целите за Ekomet? За Ekomet са влизане в горната дивизия на неделната лига и участие в купата. Продължаваме за купата, които организира асоциацията. А за Вила Марк казах вече първо място в бизнес лигата и първо място в съботната лига. Ние да решаваме... Сериозни цели сте си поставили. Да. Трудно ли се съчетава това да играеш в два отбора? По принцип не е трудно, но ние влизаме в ритъм. Бизнес лигата е в сряда, съботна е неделна лига. Неделната лига е малко така за разтоварване. По-слабичка е за сега, защото сме в най-долните дивизии. И общо взето сряда, събота, вместо да ходиш в сряда да правиш тренировки и контроли с някакви отбори, ние играме бизнес лигата, което е след първия полусезон и тя ще стане така доста сериозна. Ще има, нали, обигровка на отбора. Но за нас това е важно. Достатъчно хора сме, хубав колектив сме, много качествени момчета съм събрали в двата отбора. Добре, ти играеш и в двата отбора. Ти каза, че имаш мачове постоянно през седмицата и през уикенда. Как тренират ти двата отбора? Или имате ли тренировки предвидени? Преди играехме, по-често се срещахме, играехме заедно помежду си един срещу друг, нали, двата отбора, Вила Марк и Ekomet. Имахме запазен час, но понеже много натоварена програмата, във Вила Марк участват и две момчета, които играят и в футзал, и те допълнително, нали, също не могат да играят. Ekomet пък всяка си рада играят с други служители на други фирми. И мисля, че е съвсем достатъчно. Тренировки нямаме, някакви специални тренировки, тактически. Достатъчно грамотни футболисти са всички, за да правим тактически тренировки. Просто ни трябва обигровка, да свикнем един с друг. Всичко останало посидва на мястото. Не се караме, както чуваш тук, нали, като другите отбори. Добре, пожелаваме ти бързо възстановяване от контузията и успехи на двата отбора в всичките лиги, в които сте заедно. Благодаря.